Декфол Русе отвори врати. Елате с мен да разгледате, приятели. Намираме се на улица Свети Климент Охридски, 24. Ако ви трябват панелчета, които да се монтират лесно, ние сме хората за вас. Наближи, колега, да покажем. ПВЦ панел, 75 лева, топ цена. Акустични панели, 85 лева, топ цена. Трябват ви фасадни панели, имаме ги, няма проблем. Щупил ви се пода и се чуете как да го оправите. Декинг панела е за вас. Модели има много, цените са достъпни, лесно се монтират, няма грижи. Да кажем, че не ви харесват тея. Елате да ви покажа какво имаме и да. Лукс, бате. Гледай какво става. Черно, не харесваш черно, няма проблем, имаме го и бяло, с златисто. Цък, имаме и малко по-стилния модел, няма проблем. MDF панели. Тези панели изолират звука, много са добри. Отново имаме един хубав мраморен PVC панел. И тук черешката на тортата, приятели, EPS панели. Гледай, камък. По-големи размери, няма проблем, имаме ги. Чудите се как се монтират тия панели. Ами сега веднага ще ви кажа. Най-добрият вариант – лепило, приятели. Лепило. Не с силикон, не с някакви други схеми. Лепилото, предлагаме го. Идвайте, вземате от нас. Така. Нещо по-обикновено. Вече сме по-големи и трябва да се грижим за нашите баба и дядо. Аз сега, например, отивам в баба, защото съм си харесал за нея специално и този панел. Малко да я направя, да я е готинко. Ако и ви искате да се възползвате от нашите продукти, не се чудете. Свети Климент Охридски, 24, точно срещу гара Русе. Заповядайте.